Ама ти няма да се засилаш. Брат, ще падна от главата, Ганко! Майко! Леко, свивай си пръстите. Добре си. Брат, не ми е добре. Ставай. Момичета, моля ви, чакайте, трябва ми ментална подкрепа. Много ме е лошо. Пак ли вие? Пак Да, ли вие? май да. Чай да стане, че аз прича на хората. Да. Леко, ела насам. Извинете, аз само да попитам, тези дъвки, нали са такива за еректална дисфункция? Не, Няма да ми помогнат, значи. не мисля. Ксилитол са полезни за зъбите. Те са за зъбите. Енергийна стойност. 710 калории. Намеква ми нещо. Ама, да не би да намеквате, че са ми жълти зъбите. Полезни са за здравето за зъбите. Не са... Зъбите ми как са, добре? Супер са. Благодаря. Ще взимаме ли водичка и да ходим? Ами да. Аз само за водичката. Моля? Хайде, изброй. А вие какъв сте? Аз какво? Вие какъв сте? Гей? Шит, браво! Шит, те са гадни, сега ще им го върнем. Ще им го върнеш ме лицека. Аз направо така. Много е добро, хора, много. Много е добро, наистина. Уникално е. Много яко, той беше скандално яко, брат. Ева, скефих се много. Не, брат, верно ли го клипна? Това си е... Тук си има 2 метра и 40 поне. И тя се върти. И тия и беше. Долу е тей. Тя докато се върти. На шпагат. Курвата е така е. Е така е. Майко! Майко! Разбрахте ли как е курвата? Укрил за това. Госпожо, искам да ви кажа какво имам това. Не я хареса много.